Аутфитът, дел на дизайнерката Аксел Харди, е вдъхновен от стимпънка. Дръзка е комбинацията от плат, наподобяващ метални изрязани шайби и кръгове с метален отблясък. Оверсайз топът се състои от финно прозрачно петиво с парчета от плъта и е комбиниран с асиметрична пола с релеф от изрязаните кръгове, които са в постоянно движение. Визията включва мантолска чулка от същия ефектен плат. Светлиният стол, върху който сяда чаровната игра, с удобна стойка за телефон. Над облегалката е монтирана стабилна метална рамка, а в металния кръг от стара джанта на камион виси индустриална руска лампа с решетка. Огледалото, сложено пред стола, също е дел на пол и е изработено от стар радиатор на автомобил Лада. Той е фиксиран така, ще да бъде лесно преносимо. Най-интересното е, че самото огледало се отваря и вътре има стайника за съкровища. Аплодисменти за чаровната краса Бикова, която представя произведението на Аксел Харди, доказано всичко излагане и глава, както и на по-обарна интериорен дизайнер, стимпънк, индустриалната част на роката и ръкавите. Ленти и шнурове се преплитат в организиран хаос. Прежната е чист лен с златист брокат и се комбинира с мини-бати и плазма и пускин трактор. Опорният крак е от предно окачване на автомобил, а седалката е завършена с дърво, което придава окончателен вид на стола. Както добре се вижда, аутфитът се състои от плетива, като паяжина в комбинация с естествена куприна. Мини рокля може да се носи прилепнала чрез връзване с закачливи връзки, както и в разгънат, флуиден, асиметричен силует, т.е. като туника върху купринен свободен панталон или флуидна, леко прозрачна пола.